заслужавам за оценка. Позите ще кажеш ли коя ти е любима? Обичам само десният ми профил да се снима. В кино, в асансьор или на задната седалка? Не ти разбрах въпроса, защото съм русът и съм малка. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но